И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Разбивач и днес ще играем Minecraft Survival. Това съм си направил да си. Добре. Първо ще си вземем малко. Ще вземем всичкото. Диамантите, ако чувате шум майка ми, само да знаете. Това за какво? Добре. Направих това, както казах. Едва намерих толкова много такова. Как се кажеш? Ще ходя за крави извън клип. За крави, за такова, за кожи. От крава да мога да си направя още книги. Това го направих. И ще си направя едно нещо. Костюм. Добре, бутушки. Ни панталони. Костюм как се правиш? Аз забрах. Добре. Така, не. Местих. И така. Как се правиш костюм, бе? О, желязна врата. Добре. Но се така беше. Мълчи телефон тук. И какво да беше? Как беше? И как съм забрал. Някак така някак си беше. И иначе. Ръка ще го правя извън клип, защото чувате шум, имам сигурно гости сега се отваря вратата. Чакай да спъна интернет на телефон, защото на 3. Знам, че ми взима доста такова от левела, но голяма работа. Аз това не ми пречи. Нали ка викат. Аз имам меч, ама там не изляза. Значи как не мога да се сета. Скоро ще има новата поредица. Ми огася, като ще огасваш. Айде за мен. Как? Майко. Не, извън клипчета. Не, чакай. Дали ще ми стигне, това е проблем. Как? Имам цяло става. И кажи ми път, че не може на толкова. Или аз съм па ползвал съм. Не гледай колко малко имам, трябва да си направя много. Ма не искам, защото ще ми иде всичките диаманти. Добре, тук си остава костюм. То не е целя, знам, но кюлката се сме, диамантите пак тук. Ще легнем после, добре. Това там. И какво ще я правя? От тук почвам. То винаги първо... Какво върша глупост?
Да. Имам работа. Така. Сега. Не това. Нещо така. Тупото много гадно прави така. Нали да си имам портал. Топа и вали. Опа. О, ка не мога цяла една врата, там мишка нещо, ще сменя пано. Но така мисля. Както виждате, беше повече, но си направих доста хляб, защото няма. И трябва да лягаме, да може да спи дъжда. Абе, какво ти е чай да ти дръпва повече? Къде това е аз? Очаквате скоро новата поредица. И кажете в този сега, в тези коментари, дали да е дали да правя. Аз мисля да опитам веднъж. Що ми? Добре да печем пясъка. Имах толкова кол. Няма нищо. Аз сетих как да си направя. Добре, горе трябва да има такова глина изпечена. Така си мисля. Да, беше останало. И ние ще си правим. Аз се сетих как се правиш. Аз мисля да купая, ако имам, ако знам къде има, да, ще да купая, но то няма смисъл. Този клип ще е, не знам колко дълъг, защото телефона ми изключи, аз на него засичам. И за какво съм си взел семето? За дърво отивам. Това извън епизод за крави и ще правя това. Ако не знаете как се прави, ще го направя на клип. На книгите. Защото има хора, дето не знаех. И аз не знаех доскоро. Като има клипове, гледам. Аре един стак, много игрушки. Но намеря края. Ще намеря нещо. Колкото играм, ще си взема едно легло, аз съм 4-5 май. 4. Си взема едно смет. Ще ходи. Айде 30. Не е лошо. Защо? Тук трябва да го направя някакси. Тук си е много добро, не се вижда тук. За други хора, така къде отиваш. Имам друга пичка, но там се качвам. Що си не направя още едно? То са много печки ми трябват. Айде още едно. Аре бе, как скачеш? Абе, това дърво ставаше. Абе, не. Христо, как го правиш? Така става. Номера аз не знам. Стъкло имам. Ще имам малко. И там мишка. Дай да я поизтъркам малко. По ръка. И пак много бавно. Ще оправям настройките. Добре. Нещо много за пол.
Това ми е проблем. По-бързо да върви. На следващия клип ще е новата поредица, да знаете. И не съм го направил, всичко ми иде на кино, защото ми прави така. Как не се сети. Нищо, оставям го, едно стъкло, не е пък толкова много стъкло да правя по-проблеми. И как нямам тук и толкова, че ми трябва да съм сетил един план. Само се изгуби времето и се сетих. Чак сега. Но бях чупил извън клип. Аз не е проблем с стъклото. Не съм взел едно стъкло. Един стак стъкло голяма работа. Новата поредица не знам какво ще правя, но съм измислила на нещо. Какво ви канам? И нямаме лопата. Ще се направим. Оф. Тук имаме такова. Писаме там мишка. Няма стигне така, че няма бързо, ще поседа тук. Защото да не иде за дърво. Но да си направим една лопатка. Тъй. Може да покупаем малко пясък. Да си вземем. Това не ми трябва. Следващия път ще копаем. В мина. Трябва да се направи желязник. Чухте ли го това? Какво има пази близко? Или ми се чури? Върнете назад в клипчето и го чуйте и ако е така, ми кажете. Мисля, че тук трябва да има също е работа. Аз ще го закопая така да го почна. Сега да знам, че е там. Добре да идем паза малко дръвче. Малко си го направя на дърво, да има с какво да печа. Па и без тези дърво си ми трябва. То какво ли не трябва. Както казах, клипа не знам колко ще е дълго, защото телефон ми се изключи. Парадата замина на кино и как ще просто върна. Готово. Ама горе спря. Аз съм имам един стак дърво. Аре си взем половината. Чакай сложим още, но си оставим малко. Айде. Абе и повече. Айде още така. 6 дърво не стига. Ето. И си оставим малко глупости. Това му не трябва, това не е как. Или потърся после. Това ще се оставя, това не ще седи. Това оставим. Това. Вратата ще ми трябва да се чихса за къде. Да видим малко като хора. Това не е по-подредено, но да има.
Аз сложах. Нещо се пече. Не. Так. Добре. Ти са какво правя? Чай си сега последното стоко, защото няма стигне той са. Имам едно нещо да се, трябва да се. Епизод може и в този ден. Или 9 или 10. Дано да е 10. Там имам повече. Това ще го щупя. Така. Трябва да се сещате и по средата да си е стъкло. Много хубаво ще стане. Хайде. И кажи ми, че няма ми стигне си това. Никак няма. Ще ми стигне, бе. Опа. Тази мишка, значи... Пак не стигне. Не стигне. Аз ще си направя спейно. Аз не вярвам, че ти да ми стигне. Как само едно? Някой спира пред нас. Сигурно... Не знам. Сигурно не знам. И няма стигне, със сигурност, аз знам. Никак я виж колко много има. Тръгна. Так готов. Легла имам и долу, това е хубаво, затова си направих навсякъде. Да имам. Чуете шум? Дойде някой. Стъкло. И за какво да дойде? Мисля, че знам. Кое е? Да, сестра ми го каза. Не знам. Чух гласа. Викам, че е много. Аре, качи се, бе. Аз ще се кача на ново, се сетих как мога да сложа отвътре. И тук, ако го подобрим, няма ли да излезе? Ще го направя. Аз па искате ли? Аз трябва да го направя, няма да се седи така смешно. Тук много хубава стаичка ще стане. Знам, че се виждат отвънка, ама то си кеф и ще няма. Я гледайте. Виждаш, някакво готино го измислих. Мислех да го направя само като оградки отгоре, но така ми изглеждаше по-хубаво. Сега ще направя стъпалца такива. Аз нямам тук. Трябва да си донеса един честен на печка тук, да е много работи. Сега ще си направя. И имаме камък, това е хубаво. Това нямам стигне за стъкло. Клипа и дедък, това не го бърка. На мен поне. Добре, ще да си правя нещо. Едно печка. Да, един чест, аз викам тук фука, а сега. Ще ги слагаме подред. Добре. И един крафтинг тейбъл. Загоре, аз ми писна постоянно, айде напред и назад. Трябва малко работи си занеса камъни. Аз не, че имам толкова много, но като копая на следващия клип ще имам и беща. Аз пък не взех. И имаше още изпече. Добре.
Де си ги сложа? Тук. Тук. И тук. Тук няма какво си оставам, защото не исках нищо да си оставам. Добре, не стълбички. А желязото още ми е такова, защо да нямам навсякъде желязо? Аз верно трябва да го разделам. Да им почти навсякъде. Тук ще се оставя повече, защото аз съм повече под вода. Тук. Колко имам? 9-8, добре. В мината няма смисъл да оставям. Аз ще копая, сигурно ще намеря, не знам. Когато копая в някакъв клип. Пъй да е по-дълъг този клип. Това не пречи. Онзи беше предишния. 9 или 8 или както ще да е било. Аре, горе. Да имаме гости, аз трябва да се направя клип. И ще правя скоро още един. Може и след малко. Той ще се кача утре. Не искам да ги качвам веднъж всичките. Аз съм имал. Има само, че са други, но това кой да погледне. Такъв като ми. То няма кой. Так. Тук е една вратичка. Аз имах, бе. Или я сложих на това място, да. Щях да се слагам на едно място, но аз се сетих, пак ще се сложа. И кажи ми, че няма стана. Малко нещо странно, но аз съм се сетил, какво съм си измислил, бе. Так. Няма грижа. Так, отваря се. Ако чуете шум, знам, че има... Какво се прави? Хвърлих такъв пълен идиот. И ес. Но уж викат от така, бе. Пън казах, че правя клип. И защо? Я тук аз парах 100 пъти, няма па да ми стане нищо, ако използваме. Виж, е перфектно, тук направо, ма. И както винаги забравих, какво щях да правя. О, точно арти ще стъкла и ще си му остане и долу. Не, аз ще си го оставя тук. Лека вика. И ще го оставя тук аз. Добре, това ще се оставя. Не, тази врата ми трябва да стих са къде да я поставя, защото няма да стоп пъти, като го пък. Като идиот просто. Стоя, през, назад. Тук, айде, сега вече не мога минат. Виж. Мале, връщат. Не, нещо ще направя. Просто. Колко да е този клип изобщо не знам. Аре, замълчете, де. Нищо. Тук с тако ще го занеса нагоре. Просто видях. Трябва да си донеса нещо. О, желязо. За оттатъка. Това ще да не иде долу. Това. Апа. Това сега ще си го правим. И имаме една идея къде да го направя. Тук ще го направя нещо като къща. Не знам. Майка ми отвори, аз и казах и тя. Затвори, се върна. А сега ще направя. Не така е. Точно така. Но не трябваше да е така. И стигате. Това от измерението там. Как се казваше, бе.
А тук трябва да какво? Не. Просто се сетих къде видях одеве. Сега, айде, ходи по-бързо като хората. Те не, че хората ходят бързо. Ами извинете за шума, но когато отвори преди малко на Господи. Знам, че не е приятно да се чува в клиповете така. Мисля, че трябва да се сее направо така или да го купая. Не знам, от измерението го намерих това. Много трудно. Направо и страшно. Не знам, отидох до там. Такова от дърво дете е направено някакво и вътре има скелет и глюк. Аз знам, че трябваше на клип да го направим. Сега ще видим как се сее. Да. А то вода нямаше, то без вода се сее. И не знам, не стигна. Па съм очупил от 10. То едното за мен е. Те бяха малко, ма взех повече, по такова пръст. Айде нагоре. И за... Те штурки. Брадвичка си направим, бе. Къде съм тръгнал? Аре. Ай. Нацепа две дръвчета, то няма стане нищо. Това не е проблем. Май много се очистих тук от дървета. Това май е доста голям проблем за мен, защото гледай колко. И знаете ли, пишете в коментарите, сега ще ви покажа за кое. Аре, това. Много се личи тук просто. Просто стана... Вижте как колко хубаво изглежда. Унази пръст там искам да изче. Пишете в коментарите за това какво се прави от него, защото аз не знам. Не излезе семе, иначе не е порасва. Не знам колко голямо трябва да стане. Просто го намерих и си го гръбнах веднага. Обаче аз съм някаква в книги, но да съм почнал да се... Да си имам цакове, стакове. Какво? Аз много сега на височина? И да. Yes. Ето, аз преди малко станах то като тъмно, то... Ти писна да ти е тъмното. Това пак порасти. И за да взема нещо. Направо тя. Опа. Аз по-направо легнах, мата трябва. Мисля да направя на работа. Чай се кача. И взем си това лево. Аз знам за къде. Проблем, че нямам камък, ще си правя тук някаква друга къщичка за баш за това. За това. Това е толкова, сколкото да минам, ще го града и ще е от такъв камък. Печен. Не печен, суров. Просто съм си оставила да си влезе някой като дома. Добре. Какво щях да правя? Не там. Така. Така. Леглото, бе. Само стаки не толкова. Просто тук стана перфектната къщичка. Аз за какво лягам, като го слушах току-що? И току-що спах. Искам да успея да ли се кача. Так. Yes. Сетих това си го направя по-красиво тук. И так. Знам, че ще е много добре. Как ще е? Чакай.
Печено, не печено, сурало, не сурало. Извън клип ще ида да знаете само. Може и сега. Това не го бърка. Нищо не го бърка, защото ида за малко сега. Камък, защото нямам почти никакъв отток с много аз. Или не глупости направих. С камъни. И кажи ми къде отидете. Где го сложих там? И... О, стигна ми. Дори остана едно за отсам. Виж, така не е ли по-красиво просто, но и по-хубаво. Тук ще направя едно нещо. Виж, така се качваш лесничко. Тук може да си направя един етаж. Защото си нямам работа. Както винаги. Так. И ще пак такова да не може да гори. Вече такива къщи няма права. Или ще са тухлени, или ще са от такова. Просто само е такова. Само е такова. Аз се сетих нещо дойде ми. Нещо ми дойде. Мисля, че трябва да стане. Ако стане, още по-красиво ще ми стане. О, ес! Просто това е перфектно. Просто, знаеш ли, какви много къщи ще си направя. Тук ще стане лом от къщи. Нали, защо е дълга поредицата. Моята. Не знам какво са прави. Трябва да пиша в YouTube да види или някой сайт. Просто ще проверя. Леко. Те прикарат тук мушите се чувам. От тези камъни много рачен. По-добре от камък. Такъв обработен вик. По-добре от такъв, отколкото само е така камък. Е, така камък не е и такъв дет го копае. Няма смисъл. От такъв камък. Нещо не направя на рата, но айде. Още да се върна, тя водата е близко до мен. Това много. Е, това вече е готово. Едното май трябва да се яде. О, те са две. Това не са. Аз мисля, че това се яде. Нямаше правим нищо, че е тук едно. То си беше и така, едно го нямаше, да. Не ми достигна отдел. Стих се. Грух. Харе огладне да видя дели за това, да го въдали или да изчезва. Ще се качвам тук изобщо. Влизам, така се качвам. Ще покопая, може да не копая в мината малко извън клип. Защото така искам. Защото малко камък да си набавя за следващия клип да правя нещо друго. Може и замък. Всякакви глупости ще правя. Работа. Аз това глупост. И до тук мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, харесайте, оставете коментар и се абонирайте, за да ме гледате всеки ден.